Добро утро с посветил нас в 8 сутринта. Усложнена епидемичната обстановка в цялата страна. В някои области ситуацията вече е изключително сериозна. 7 области срещат трудности заради малкото останали свободни интензивни легла. Вече сме на 16-то място в Европа по заболеваемост с стойности от близо 40 души на 100 000. Мерките остават локални. Областните щабове ще решават кога и дали да ги затягат. А с цел овладяване на ситуацията до 26 март към дистанционно обучение преминават всички ученици между 5 и 12 клас в София и областните градове Бургас, Силистра и Смолен. В Добрич от полунощ маските на пазари и тържища стават задължителни. В Свищов всички ученици от 1 до 12 клас остават вкъщи и ще учат дистанционно от понеделник до края на месеца. Там затварят и детските градини. Заведенията в много области работят с намалено работно време. Рязко покачване на карантинираните в сферата на образованието от началото на месец март. Това отчете в студиото на Денят започва Ваня Кастрева. Въпреки това, благодарение на спазването на мерките, училището остава една защитена среда, каза още началникът на регионалния инспекторат. 35% от учителите вече са вакцинирани. От 1 март насам те започнаха много рязко да се покачват, включително средно по около 100 на ден. За вчерашния ден говорим за над 3000 деца и ученици, които са карантинирани или са с положителен тест. Естествено, много малък е процента на тези, които са положителни. Говоря за около 9 деца на 10 000. 22-то издание на маскараден фестивал Кокерландия започва днес в Ямбол при спазване на всички противоепидемични мерки. Голяма част от предвидените събития са отменени. Няма да има откриване и закриване на фестивала, както и пишно кукерско шествие по улиците на града. Събитията, които все пак ще се проведат, са предимно онлайн, а тези, които ще се осъществят в зали, ще бъдат с 30% от капацитета на местата. От община Ямбол, която е организатор на фестивала, призовават хората да носят предпазни средства и да избягват струпването на много хора на едно място. Тази година ще бъде съвсем различен празника. За съжаление, съобразяваме се изцяло с становището на РЗИ. Всички масови събития, които могат да предизвикат струпвания, вече са отменени. Ще бъде така отбелязан възпроизведен празникът, обичаят по-точно сирни заговезни, прошка. Това ще може да се наблюдава в сайта на община Ямбол. Ще има така онлайн излъчване и гости и жителите на нашия град ще могат да видят, да го наблюдават оттам. 3121 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17277 теста, показват данните на един информационен портал към полунощ. Над 18% от пробите са положителни. В болница с коронавирус у нас са над 6600 души. В интензивни отделения са 502 пациенти. Починалите с вируса за денонощието са 95, като излекувани са отчетени 1724 души. 15301 дози от различни ваксини са поставени в страната през вчерашния ден, в който започнаха заявените имунизации чрез електронния портал на Здравното министерство. С две дози са вакцинирани вече близо 54 000 души. Полицията от Казанлък разкри оранжерия за марихуана, този път в град Крън. Тя се е помещавала в къща на улица Работническа, обитавана от възрастна жена. В мазето на единия етаж се е отглеждала марихуана, която вече била прибрана и криминалистите са намерили само суха растителна маса. Жената, която живее в къщата, има трима внуци. Пред полицията тя заявила, че не знае нищо за оранжерията. Извършени са претърсвания и изземвания. Полицейската акция е съвместно с няколко областни дирекции на МВР. Гледам, три коли вървят тук с той. Леката кола върви отпред, след нея джипа, след нея другата кола. Отидаха там, слушам само тупур-тупур, затварят врати, отварят врати. И повече вече нищо друго не сме видяли. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни banetanews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега и прогнозата за времето с Павлета Терзийска.
Здравейте! Днес облачността над страната ще е разкъсана. Тази сутрин е почти тихо, но и доста студено, с минимални температури между минус 7 и минус 2 градуса. В София около минус 5. През деня с обръщането на вятъра от югозапад ще започне затопляне и максималните температури ще бъдат предимно между 7 и 12 градуса, по-високи в крайните югозападни райони. Много ветровито време в планините са силен по най-високите върхове на Рила и Пирин, временно бурен северозападен вятър. Облачността ще е разкъсана, температурата на височина 2000 метра ще е около нулата. През почивните дни температурите ще се повишават и така, в неделя минималните ще са между минус 2 и плюс 3 градуса, а максималните между 12 и 17 градуса. На отделни места, главно в западните и планинските райони, е възможно да превали слаб дъжд. Новата седмица ще започне с облачно време. В понеделник от запад ще започнат и валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат цялата страна. Ще нахлува студен въздух и във високите полета в Западна България и пред Балкана дъждът ще премине в сняг. Във вторник валежите ще са на повече места в централната и източната част от страната. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!